Здравейте, мили цветни хора! Аз се казвам Надя Шилер и съм специалист по психологическо консултиране, инструктор по нейрографика и естетически коуч. Днес ще си говорим за нейрографичната линия. За да получите по-добро визуализиране как се рисува нейрографичната линия, ще си споделя моето работно място. В случая съм си подготвила бял лист, черен маркер и монета от 20 цента. Вие може да вземете такава монета, която ви имате възможност. Може да си сложите от лявата или от дясната страна монетата. Аз съм левичарка, затова винаги започвам от лявата страна. И да се опитате с маркера да избутате тази монета и да видите тя къде точно ще отиде. Целта е монетата да отиде другия край на листа. Докато получите така чувство как да рисувате нейрографичната линия, ако не можете с свободна ръка, може да се възползвате от това упражнение и да видите по какъв начин може би да го направите с тази монета. Нейрографичната линия не е права, тя не е ето един такъв синус или няма повтарящи си участъци. Тоест, когато ние рисуваме една нейрографична линия, ние нямаме нито един повтарящ участък от нея. Следващия вариант, който вие може да пробвате е да тръгнете от едната страна на листа, ще тръгнете от тук, и да почувствате там, където иска да ви тръгне ръката, вие тръгвате точно в противоположната страна. И вижте как това упражнение ви действа и по какъв начин ви се получава нейрографичната линия. Може да направите няколко такива листове с нейрографична линия и да видите как това как става с рисуването. Нейрографичната линия, тя не се повтаря в нито един нейн участък. Това е нейната характеристика и по този начин, чрез нейрографичната линия, ние създаваме нови невронни връзки. В следващото видео ще ви покажа по какъв начин ние окръгляме в нейрографиката.